подкрепете. Славен Бог си ти. Алелуя. Славен Бог си ти. Алелуя. Славен Бог си ти. На Тебе да бъде славата. Господството и вечното хваление, което ще си издига по лицето на цялата тая земя, докато светът съществува. На Тебе да бъде славата, Господи. Ние Ти отдаваме цялата слава тая вечер. И Ти благодариме за това, че Твоята слава Ти я остави на църквата. Халелуя. Ти каза, Отче, славата, която приех от Тебе, остави ме на тях. Давам я. Давам я. Така че днес живеем в славата на Бог. И толкова много Ти благодарим. Толкова много, Господи. Благословен да си. Името Ти да бъде благословено и делото, което извърши на Голгота преди 2000 години, да бъде благословено до века. Амин. Ще проповядвам, както всички знаете, фокусирали сме се върху тия две служения и ние лично сме на мнение, че това не е прищявка на никой, това е действието и влиянието на Святия Божи Дух. Служението Благовестие искаме да го изучиме мотамо от тая книга. И не само да го изучиме, но и да го приложим в живота си, преди да си отидем на тази земя. Така че да съберем много плод за всеки един. Много плод. В Йоан 15 глава 16 стих се казва много плод. Изобилен плод. Не искаме да отидем с празни ръце, не искаме да отидем с малко плод. И не на последно място служението за духовното воюване, което е толкова важно днес. Понеже тази книга, Библията говори за последни времена, за усилени времена, за времена, в които в Матея се казва, човеците ще издъхват в очакване на бедствията, които има да ги сполетат. Понеже дори и силите небесни ще се поколебаят. Ще шуми морето и вълните, човеците ще издъхват в очакване на бедствията. Понеже силите небесни дори ще се поплатят. И ние Ти благодарим, Господи, че Твоето Слово и Твоя Дух са единственото нещо, което ни дават сила и ни укрепяват в този свят. И това ни е достатъчно, за да продължим и да воюваме. Ако някой мисли, че не е на война,
да си промени мнението. Да, живеем в този свят, всичко е толкова прекрасно, но същевременно пушките и автоматите са с нас. Божието всеоръжие е облечено вече. Обувките на благовестието са на краката ни. Шлемът на спасението, поясът, нагръбника на правдата, всичко е наред. Така че смело можем да излезнем вече и да си вземем всичко от това, което врагът е пленил от живота ни. Той е ограбвал живота ни в миналото и ние знаем това. Всеки един знае това. Но Господ ти дава възможност чрез това служение да отидеш в лагера на врага и да си вземеш всичко онова, което той ти е взел преди. Да си го вземеш обратно. Понеже ти принадлежи. Амин? Амин. То ти принадлежи. То е твое. Всичко това, което Господ ти е дал през годините, представяте ли си? Идва един и те ограбва. Но в един даден момент разбираш, че Божието Слово казва: съпротивете му се. И тогава той ще побегне от вас. Съпротива. Други думи, опознавайте врага, казваше Исус. Той познаваше добре врага. И той не направи никакъв компромис с него. Оставяйки славата си и властта на църквата, той ни екипира да живеем живот, както той самия живя. С други думи, победоносен живот. Живот от победа в победа. Амин. Ето, това е християнския живот. Това е истинското християнство. Не падай под крака на врага. Не хлънчи, понеже той, който е в тебе, е по-силен от този, който е в този свят. Точно обратното. Служи врага под нозете си. Халелуя! Хиляди по хиляди християни днес страдат, въздишат и има едно постоянно стенание на душите. Дори и на генерацията, която е умита и очистена чрез пролятата кръв на Исус на кръста. Понеже се казва, че людите умират поради липса на знание. Халелуя! Затова искаме всеки, който ни наблюдава, кажете и на други, да отварят по-често този уебсайт. И ние ви обещаваме чрез Божия авторитет, че ще бъдете насърчени в дух, душа и тяло и никога няма се оплашите от този враг, който всъщност действа незаконно. Казва се в Словото князът на въздушната власт. Разбираме ли за какво става въпрос? Наречен князът, но на какво? Не на мир. На въздушната власт. Исус е наречен князът на мира, но врагът, дявол, Сатана е наречен князът на въздушната власт. С други думи, въздух под налегане. Благодаря ти. Въздух под налегане. Но въпреки всичко, проблем след проблем, и оня, който не е израснал в вяра и е податлив, страда. Страда в тялото си,
страда в духът си, душата му страда, боледува и живее под стрес, постоянен стрес и напрежение. А представете си, Исус ни остави Неговия мир. Той не ни остави стрес и напрежение, Той ни остави Неговия мир и каза: аз им давам моя мир. Оставям го. Халелуя! Нека Бог да ни благослови сега с това послание. Започваме да четем от 17 глава по Евангелието на Матей. Всъщност ще получавам тази вечер върху това как да преместваме планини. Амин? Амин. Некой да каже вау! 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 Да премествам планини. Понеже, повярвайте ми, планината ще дойде рано или късно и ще се изпречи пред теб. И ако нямаш достатъчно знание за Бог, ако нямаш онова зрънце си наполо, за което Исус говори, на малко вяра, обаче от Божия вид вяра, малко вяра, която да ти е достатъчна, да издадеш заповед и планината да се премести. Нека да четеме, да отидем в контекста и да чуем онова, което се случи през времето на Исус. И когато дойдоха при Него народа, приближи се до Него един човек, който коленичи пред Него и каза: Господи, смили се над сина ми, защото е епилептик и зле страда, понеже пада в огъня и често във водата, и доведох го при Твоите ученици, но те не можаха да го изцелят. Исус в отговор рече: О, роде невярващ и извратен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. И Исус смъмря беса, и той излезе из него, и момчето оздравя от същия час. Тогава учениците дойдоха при Исус насаме и казаха: защо ние не можахме да го изгоним? А той им каза: поради вашето маловерие. Защото ви казвам, ако имате вяра колкото си наполо зърно, ще речете на тая планина: премести се от тук там, и тя ще се премести. И нищо няма да ви бъде невъзможно. Халелуя! Ще спра до тук. В началото на пасажа се казва: и когато дойдоха при народа, приближи се до него един човек, който коленичи пред него и каза. Когато става въпрос за него, ние всъщност знаем за какво става въпрос, нали така? Става въпрос за Исус. За никой друг. Става въпрос за един, който е единствен по рода си и няма друг като него.
само него хората, които го разпознаха, го нарекаха Господ. И същата ситуация е и днес в света. Някои го наричат Господ, някои наричат, не го наричат. Просто за те Господ е друг, избрали се друг Господ, други богове, стотици богове. Обаче тези хора, които познаваха наистина Исус, го наричаха Господ. И така сме и ние. Нека бъде слава на Бога. Понеже само Той е Господ и няма друг. Няма друг. Няма подобен на Него. Той е Господ, Той е Бог. Това е името на Бог. Исус. И разбира се, бащата, който водеше сина си, какво направи? Коленичи пред този Господар, пред Господаря на света, пред Царя на царете, пред Спасителя на света, пред Създателя. Този човек имаше своята планина. Толкова голям проблем за него беше. Това беше една истинска планина. Човека каза: Господи, доведах при Тебе сина си, понеже зле става така и така, пада в водата, пада в огъня, е бил дик от рождение. Бащата знаеше, че това касаеше дух нечист вътре в него. Явно този дух беше атакувал това момче и сега зле страдаше. И планината беше както пред него, така и пред бащата. Търсейки изход от безизходицата си, той намери правилното място и правилният той, който е в състояние да премести тая планина. Но преди това беше отишъл и при учениците на Исус. Оказва се, че тая планина точно и те не можаха да я преместят. Въпреки, че те ходеха, те имаха неговата заръка, Исус ги изпрати и те изгонваха нечисти духове, върнаха се при него с радостни сърца и казваха: духовете ни се покоряват, болните стават, полагаме ръце, изгонваме нечисти духове. Те се върнаха радостни, понеже великите дела, които вършеше Исус, и те ги вършиха. Но тая планина точно не можаха да я преместят. И тогава Исус им каза нещо много важно. О, роде, не вярваш, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. Исус мъмри беса и той излезе из него. Момчето оздравя от същия час. И тогава учениците дойдоха при Исус на себе и казаха: защо ние не можахме да го изгоним този дух? А той им каза: поради вашето маловерие.
Защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото си напово зърно, ще речете на тая планина: премести се от тук там, и тя ще се премести, и нищо няма да ви бъде невъзможно. Халелуя! В миналото и аз съм си задавал този въпрос. И си мислех, че става въпрос за естественото. По естество да преместваме планини. И чета пасажа и първо си казвам: добре, 2000 години нито една планина не се премести в естествения реал, говоря. Тогава явно не става въпрос за естественото, става въпрос за в духовния климат. Дори съм се обвинявал, понеже Исус го каза и на учениците си: поради вашето маловерие. И аз съм си казал: бе, толкова ли нямам вяра? Толкова ли нямам вяра, колкото едно най-малкото зрънце, синаповото зрънце. Исус избра най-малкото зрънце. И тогава си казах: как е възможно да вярвам десетки години, а пък, гледайки настрани, нито една планина не беше преместена. Явно Създателя, когато е създавал планините, още в началото, не е имал предвид да се преместват планини. И тогава разбрах, че става въпрос за духовното. Обаче, знаете ли точно за какво става въпрос? Не дали имаш малко или много вяра, колкото е зърно синапово. Не се укорявай никога и не казвай: толкова ли нямам вяра, колкото едно малко, най-малкото зрънце. Понеже тук има нещо, което е като тайна. Тая тайна Господ не откри след това. Когато му задавах въпроси, можеш да му задаваш въпроси, когато не разбираш нещо, то вече отива в тайните. Четеме в Еремия, че ще ни открие и тайни, които никой друг дори не знае. Когато поискаме с цялото си сърце. И тогава Светия Дух ме насърчи и ми каза точно за какво става въпрос. Исус говореше, искам хубаво всеки ден да слушам. Това е най-важното. Той в случая говореше за вяра в това служение, изгонване на нечисти духове. Понеже не само, че не се практикува от всички християни, но малко се вярва. Много малко се вярва. Ето защо имаме предвид духовното воюване. Понеже когато издадеш заповед и повелеваш на тъмнината да бъде изтласкана от живота на човека, когато споменеш името на Исус от Назарет, ще трябва да вярваш, че нещата се случват. Ще трябва да вярваш, понеже всичко е въпрос на вяра в служението освобождение. Тук не става въпрос, че нямаш вяра. Ти имаш вяра и аз имам много повече вяра, по принцип, генерална вяра в Бог, много повече от едно зрънце, дори и от най-голямото зрънце. Със сигурност. Но става въпрос специфично за това. Имаш ли тая вяра?
Оперираш ли в това служение? Взел ли си властта си? Понеже в Марк се казва, повярваните ще вършат тия знамения и там са 5 неща, от които Марк поставя изгонването на нечистите духове на първо място. И в пасажа се казва, на повярваните Исус каза, ще дам власт. Давам власт да изгонват нечисти духове. Бесове да изгонват. И след това вече изреждаше другите неща. Но Марк постави по важност като номер 1 това служение. И явно той човек е разбрал това послание, което проповядваме сега, след това. И със сигурност вече е премествал планини. Да, планината идва, проблема идва пред теб, не виждаш разрешение от никъде. Ако е здравословен, може да изхарчиш цялото си състояние под доктори и в края на краищата, спомняте ли си за случая с жената, която имаше кръвотечение 12 години, тя беше издевила всичко, всичките си спестяване, цялото си финансово състояние, но кръвта продължаваше и продължаваше да изтича. Ето тук е в това точно църквата днес в 21 век се намира като уязвима, понеже става въпрос за невидими неща. Ако е нещо, което виждаш, лесно ще се справиш. Веднъж казвах на един човек, който беше притиснат и семейството му щеше да бъде разрушено. Притиснат от развода. И му казах, това е планината. Можеш ли да я преместиш сега? Самият той не иска да има развод. Жена му не иска, обаче развод. И то реален. И двамата отиват при съдията и искат развод. А всъщност не искат това. Това не е ли една огромна планина за семейството на този човек? Всъщност какво се обещават двама човека? Двамата, когато стъпват в брак? До живот. Докато единия, нали, не си премине да се оберне един на друг. Много жалко обаче става, когато само след месец или два достигат до развод. Има толкова много случаи. Но ние не говорим само за разводи. Нечистите духове са причина за болестите в хората, в тялото, в душата. Понякога душата страда толкова много, колкото не можем да си представим. Нещо повече от рак на тялото. Истинска планина. И тогава не е нужно дори да ходиш на конференции и да търсиш помощта от някой служител, който всъщност оперира в това служение чрез вяра, понеже е взел властта си, понеже Господ явно казва, на повярвалите давам да вършат тия знамения. Големия въпрос е, взел ли си тая власт? Понеже имаше десетки години в моя живот, когато аз няма бях взел. Словото на Бог си беше там, ето го тук, чете го, но не бех взел властта си, докато Светия Дух ми напомни за изповед. Да, понеже всичко започва с изповед, повярвайте ми.
Всичко започва с изповед. И тогава казах на глас, на висок глас, на основание на Божието Слово в Марк 16 глава, 16 стих, аз взимам властта си, понеже аз съм от числото на повярвалите. Светия Дух е в мен, аз съм от числото на повярвалите и от този момент ще оперирам в този духовен климат. Става въпрос за невидими неща, но те са вечните. Става въпрос за планини, не в естественото, но в духовното. И тогава не е нужно да ходиш да търсиш помощ от друг. Понеже много често, не много често, но се казва, Исус каза, че веднъж демон е изгонен от човека, обходил там нечисти места и отново се върнал. И когато планината отново се върне и застане пред тебе, отново издай заповед за преместване. Един път, два пъти, може би три пъти, и тогава врагът ще види, че с този човек не става. Нещо не върви с него. И планината ще бъде отместена. Понеже той, понеже той ще отиде на друго место, където може все още да действа. Ето точно това Исус имаше предвид за това синаково зърно. Аз се моля на Бог сега. Бог да ти умножи вярата и растежа върху това служение, духовно воюване. И от този момент натам да започнеш с вяра, вземайки властта си, да преместваш планини. В Лука 10 глава, 19 стих се казва, нека да го намериме. Лука 10 глава, 19 стих. Стих. Ето, давам ви власт да настъпвате над змии и над скорпии и над всяка вража сила на врага. И нищо няма да ви повреди. Давам ви власт. Исус говореше за цялата власт. За цялата тая власт, с която Той оперираше в това служение. Той не каза, давам ви половината от властта си, давам ви всичката власт. Да настъпвате на змии и скорпии и на всяка вража сила. Какво мислите, че са това, освен нечисти духове? Искам да завърша и да не бъда продължителен. Разбираме за какво става въпрос. Мисля, че всеки един от нас, от тия, които сме тук, присъстващите и от ония, които ни наблюдават, от този момент натам ще вземат властта си. Ще вземат всичката тая власт, която Господ дава на повярвалите. И няма да направят компромис срещу този враг, който като лъв река и обикаля, когото гълне. Вземи властта си и ти няма да бъдеш тоя, който ще бъде погълнат. Понякога се налага да гоня нечисти духове много пъти на ден.
не ме интересува колко пъти трябва да го правя на ден. Аз знам, че това работи. Свикнал съм вече с него. И дори искам да задам и въпрос. Толкова ли е трудно да вземеш властта си? Толкова ли е трудно да освободиш някакви думи, властни думи и да запретиш на лукавия, за да не бъдеш от числото на погълваните? Използва името на Исус, оня, който е от Назарет. Напомня им за кой Исус точно става въпрос. Понеже има доста хора вече с това име, хората си слагат всякакви имена, слагат името Исус. Но ти им напомни за оня Исус от Назарет. Искам да ви кажа, че демоните треперят от това име и се покоряват. Халелуя! Нека Бог да ви благослови. Използвайте властта си. Не ставайте играчка в ръцете на този враг, който всъщност действа незаконно. Да. Оперирай смело и не прави компромиси. Иди в лагера, вземи си всичко, което ти е взел. И бъди твърд, и упорит, и смел. За да завземеш отново териториите си, понеже всичко до това ти принадлежи. Амин. Бог да ни благослови всички и да ни даде разбиране